Джони невъзможен. Има ли нещо по-хубаво от деца, които играят бейсбол? Хей, страхотна игра! Мърдай! Без батър, без батър! Просто хвърли топката. Удрай, Тести, няма да те ударя! Аут! Край на играта. За на утре имаш повече късмет, Тест. Не оцелваш нищо, но създаваш приятен разхлаждащ ветрец. Какво? Опитвам да те ободря. Трябва да научи бейсбола така, че хората да полудеят. И си Блейкли да спре да се подиграва. И аз се радвам да те видя. Какво ще ми струва? За последния ни проект при професор Слабсинг. Изследване за присаждане на коса. Трябва да тестваме дали стимулира растежа на косата. Това означава да. Виж колко коса. Помисли каква радост ще достави на Слабсинг и на плешивите като него по целия свят. Сега, какво искаш? Матчът започва след час, а не мога да оцеля топката. Уговорката беше да им покажа, че мога да удрям. Спокойно. Ще ти дам все още непатентования крайно магно проследяващ лазер проектор. Или тази бухалка. Има вградена система в нея. Бих използвала единично. По-високи стойности не носят слава, а повече вероятно за успех на отвара. Само я хвани. Няма значение колко силно удряш. Да, добре. Хвърляй! Супер! Не, супер! Удари къщата на стареца Нюман. Бягай! Деца! Това е 8-я прозорец тази седмица. Ще се обадя на родителите ви. Полицията и на дядо Коледа да кажа, че не слушате. Хвърли топката обратно, заядлив старец. Няма! Добре, направете ми друга такава свръх топка. Не можем. Плутоният свърши. Мачът е след час. Трябва да вземем топката. Кой идва? Аз не, и аз не. Махам се. Тогава ще покажа на татко снимката с непозволения експеримент. Или тази. На съседското куче. Не е честно. Аз се спях. Откъде го взе? Намери го. Топката е в хола. Влизаш, грабваш топката, излизаш и се махаме. Хайде! Ще е като да откраднеш бомбон на бебе. Но вместо бомбон е топка. А вместо бебе, старец. Джони, сонарът засече голям движещ се звяр. Добро куче, добро куче. Време е за план Б. Не можеш да се мериш с върховните ни умове. Грешната топка. Хей! Това е наше! Съжалявам, един старец се обади, че е паркирано незаконно. Не можете да се мерите с върховния ми ум. Някой е в гадния ми списък и е по-добре да ми даде топката.
Трябва ми тази топка! Този е добър. Много добър. Мачът е след 10 минути. Пак ще ми се присмиват, а вие не правите нищо. Време е за планже. Мисля, че сме на За. Всъщност сме на И. Господин Нюман, аптекарът ви съм. Протезите и слабителните ви са готови. Не пазвам. Ами, имаме нов гел, който ще ви подмлади, така че елате да го вземете. Супер. Добре, да се заемаме с план И. Всъщност се оказа, че е план и кратко. Идеален план. Не става. Ясно ми е. Иди я вземи. Донеси топката, момче. На мен ли говориш? Защо аз? Защото си наполовина ретривър. И те правят така. И извярат е заспал, така че върви. Тръгвай. Какво знаеш ти? Аз съм отчасти ретривър. Чакай, ти спиш в двора. Еха, не го очаквах, Джони. Време за план и кратко. Бягай! Трябва да направим нещо. Чакай малко. Чакай. Няма време. Какво правиш? Трябва да удариш злото куче. Трябва да направя контакт. Добре, разбирам. Какво искаш да кажеш? Ще живеем! Ще живеем! Бягме! Или... Или не? Няма гел, който да подмладява. Искам си топката обратно. Какво да направя? Ами извини се, че ми щупи прозореца. Добре, той съжалява, че чупи прозореца. Мачът започва. И да знаеш, че къщата ми не е цел за хоумрън. Добре, няма нужда да крещиш. Нещо друго? И може би да съм треньор на някой матч някога, може би днес. Разбира се. Без зверове. Те са зли. Не са зверове, а миличките ми кученца. Шила и Беци могат да са много сладки. Давай, Джони! Край на играта, влиза тест. Не излизай фаут този път. Хайде, Джони! Един хоумрън ще спечели играта. Или щетичка до дома. Ще иде при мама и ще плаче. Аут! Толкова сме гениални! Удари къщата на не толкова стария, но по-лудия от мен. Тест! Джони? Джони! Бягай! Преводач Гергана 100.